Здравейте, казвам се Светослав Стефанов. Това е Красимир Стефанов. Красимир Стефанов. И сме създателите на българската свободна операционна система USU Linux. Преди да направим демонстрацията, ще кажа няколко думи за историята на USU Linux. Първо, какво е USU Linux? Свободна операционна система за персонални компютри, подобна на Windows, macOS, с една ключова разлика, че може да бъде използвана от всеки по начин, който му е угодно. Възникна идеята за USU през вече далечната 2007 година, като първоначално идеята беше така вдъхновена от един друг свободен проект на ломският учител Даниил Трайчев, който беше създал проекта Учи свободен. Неговия проект се състоеше в това, че на носител, на оптичен носител беше записал множество свободни програми за Windows, които бяха подходящи за използване в училищата. И тогава в един момент се замислихме дали няма да е удачна идея да разширим тази идея и да направим цяла свободна система, която да бъде подходяща от една страна за използване в образователната сфера, където има нужда от подобно програмно осигуряване, и от друга страна да бъде подходяща и за обикновения потребител за извършване на типичните дейности в ежедневието. И така в началото на 2008 година USU видя бял свят. От тогава изтече доста време, появиха се доста версии на операционната система. Сега това, което ще ви представим днес, е вече 9-та версия на операционната система. Изгледите са, че ще продължи да се развива още доста време. Мотивирани сме. Чисто технически минималните изисквания, които системата има към компютрите, това са минимум 512 МБ RAM и 7-8 ГБ за нормална инсталация. Реално са необходими по-малко, но казвам 7-8, тъй като все пак е хубаво да има малко повече свободно пространство. От 2011 година поддържаме 64-битова платформа, така че покриваме както 32-битовите процесори, така и повечето системи нови, които идват с 64-битови процесори. Системата може да бъде опитана по два начина да бъде заредена. Единият е от DVD носител. По-късно ще можете да си вземете няколко от тук, подготвили сме. И втория начин е от флашка. Да допълня относно начините за зареждане на системата, че всъщност е възможно без да инсталирате системата на компютъра, да я заредите от флаш памет или от DVD носител. И по този начин получавате напълно функционираща версия на USU, която не е инсталирана на компютъра ви. Тя е предназначена за тестове. Може да я разгледате, дори може да я използвате за да си свършите някаква работа, но работи без да се инсталира на компютъра, и при изключване на компютъра всичко, което сте правили, си остава, т.е. не остава никъде. Това е предназначено за тестване на системата и по този начин след това може и да я инсталирате. Сега ще ви покажем зареждане на USU точно от режим на жива флашка. Ако я бяхме заредили от DVD носител, някой от тези отпред, тогава се вижда малко по-различно меню, което е изцяло на български, но поради различни технологични изисквания режима на флашка се показва подобно меню с няколко различни опции. Ако потребителят просто зареди и не пипа нищо, след 10 на 15 секунди започва стандартното зареждане на USU. Иначе има възможности за зареждане в безопасен графичен режим, в случай, че поради някаква причина не се визуализира правилно първото зареждане. Също така има и безопасен режим, който се зарежда минималната функционалност на системата, така че да е сигурно, че все пак потребителят ще може да я зареди
ако поради някаква причина част от хардуера не се поддържа като хората от нея. Останалите две опции, Supergroup 2 диск, е допълнителен инструмент, който е полезен, когато на компютъра има няколко операционни системи. С помощта на този инструмент може да се настрои достъпа до тях, коя система да се зарежда, в каква последователност и така нататък. И естествено последната опция е изобщо да се избегне тази флашка и да си заредите нормалните операционни системи, които си ги има в момента на компютъра. Сега избираме първата. Може да има определен период на изчакване, докато се зареди, защото сега се зарежда абсолютно цялата система от флашката. Докато изчакваме, може би тук е момента да вметна, че живия режим, за който споменаваме, всъщност е много удачен начин да използвате операционната система по изключително сигурен начин, тъй като така вие не оставяте никакви следи в момента, в който приключите своята работа. Просто гасите системата и си тръгвате. На компютъра, на който работите, не остава никъде нищо. Всичко се е съхранявало в паметта. Всеки момент трябва вече да се зареди. Да се надяваме, че проектора... Да. Сега това, което правим е, че активираме да се показва на мултимедийния проектор. И след един момент вече ще се вижда стандартния екран. Така, готови сме. В момента вече виждате стандартната работна среда на УСУ. Наложи се леко да я преразмерим, тъй като проектора не работи добре с Full HD. Но така или иначе, това е тя. Пред вас се открива горе-долу стандартна работна среда. Тези от вас, които са работили само с Windows, може би ще открият някои разлики. Например, наличието на два панела и че, така да се каже, стартовото меню се намира в горната част, но това са по-скоро козметични разлики и всъщност всеки човек, който работи с компютър, следвайки логика, а не на изостяване на операциите, би трябвало да се оправи доста бързо. Съвсем набързо ще се разходя из менюто. Можете да видите, че наличните в УСУ програми са категоризирани според насочеността си. Например, в категория графика може да намерите няколко графични инструмента, има, разбира се, няколко дребни времегубещи игрички, инструменти, интернет, включва браузъри, програми за разговори, за отдалечен достъп и така нататък. Застъпена и мултимедията, включени са необходимите програми и кодеци за възпроизвеждане на почти всичко, което може да се сетите по отношение на аудио-видео. Има Office, в който има Office пакет, аналогичен по възможности на Microsoft Office и някои други по-дребни инструменти, като например речник и PDF четец.
Има осигурена и поддръжка на приложения, които са написани само за Windows. Някои от тях въпреки това могат да се инсталират и под Linux и да бъдат използвани, ако съответните приложения нямат все още Linux версия, с помощта на специфичен инструмент, който е в менюто Line, така се казва програмата, може да бъде пуснати и под Linux и да работят доста добре, включително и някои игри, които по принцип са доста сложен софтуер и обикновено е трудно да бъдат емулирани под друга операционна система. След като направим инсталацията, ще направим демонстрация на някои от програмите от менюто, които показахме сега. Сега пристъпваме към същинската инсталация. В случая ще ви покажа инсталация на компютър, върху който вече има не една и две, ами цели 4 операционни системи, така че ще демонстрираме това, че USU чудесно може да съжителства с колкото ви се иска операционни системи на собствения ви компютър. Той няма да застраши сигурността на данните, няма да изгубите нищо. Пристъпваме към инсталацията. Инсталацията отново е изцяло на български, така че би трябвало всеки, който чете внимателно, да може да се оправи. Естествено, ако някой чувства такава нужда, има множество други езици. Системата е многоезична, така че при избирането на друг език съответно ще се превключи интерфейса на самия инсталатор, но за сега продължаваме на български. Ще се свържем с безжичната мрежа, за която паролата виждам някъде на стената. Така, връзката е готова. Продължаваме. Системата е достатъчно интелигентна да ни предупреди, че компютъра не е включен към електрическата мрежа, съвсем на време, впрочем. Така, изпълнили сме минималните изисквания, които са изброени тук. Сега тук виждате, че има две опции. Те за момента не са необходими. Софтуер от трета страна си има предвид някои мултимедийни кодеци и приставката Flash, които може да са необходими, но в USU най-важните от тях вече са включени, така че това не е необходимо да бъде избирано. Втората опция за актуализациите, тя в случая също не е необходима, тъй като това е съвсем прясно издание на USU, буквално с нощ е направено, но по принцип потребителят би могъл да, ако я отбележи, системата ще провери дали за някой от софтуерите вътре няма актуализации и още на този момент преди самото инсталиране актуализациите ще бъдат изтеглени и съответно ще получите максимално нова инсталирана система. За сега ги оставяме така. Да допълня, че версията на USU, която демонстрираме тук, всъщност е най-новата версия, върху която работим и която всъщност тук показваме за първи път. Все още не е публично достъпна. Но в близките 2-3 седмици вече ще бъде публично достъпна за абсолютно всички. Може да се каже, че в момента е затворена бета, може би. Така стигаме до най-важната стъпка от инсталацията. Това е стъпката, в която се определя къде на твърдия диск и по какъв начин ще бъде инсталирана системата. Виждате, че има 4 начина за инсталиране. Първия е най-безопасен, ако потребителят не е сигурен какво прави. При него USU ще намери достатъчно свободно място на съществуващия твърд диск и ще си направи дял, без по някакъв начин да
застрашава данните от другите операционни системи. Това ще доведе обаче до свиване съответно. Да кажем, че тук има само Windows, който е 200 гигабайта. USU би си взел част от тези 200 гигабайта и следващия път, когато заредите Windows, ще видите, че устройство цен вече не ви е 200, ами примерно ви е 150 или колкото си определил. Втория начин той е подходящ за чисто нова система, на която искате да не остане нищо друго. Използване на целия диск. Можете да видите, че отдолу имате като легенда, която ви показва какво ще се случи преди и след. Ако избера това, съответно 1 терабайт диск ще стане само за USU. И всичко, което го е имало до сега на диска, ще бъде изтрито при използването на тази опция за автоматично използване на целия диск. Така че за компютри, на които вече има други операционни системи, тази опция не е препоръчителна за използване, защото ще изгубите всичко, ако я изберете. Следващата опция, при нея също губите всичко и използвате технологията LVM. При тази технология, без да навлизаме в технически подробности, особеното при нея е, че вместо да разчита на традиционното разделяне на диска на отделни дялове, тя е система за управление на дискове и дялове от дискове, която позволява динамично да добавяте нови дискове към системата, нови дялове, да ги свивате, да ги преразмерявате, без за това да е необходимо да изключвате компютъра. И последния вариант, автоматично използване на целия диск с LVM. Всъщност, тук виждате, че по тази опция се появяват и стават активни и 2 поленца за парола. Това всъщност е опцията, която ако изберете, ще бъде изтрит целият диск, ще се използва технологията LVM и заедно с това диска ще бъде и криптиран. Абсолютно целият диск. За криптиране се използва криптирането е 256-битово AES криптиране, така че сигурно е, най-малкото разумно сигурно. В текущата демонстрация няма да избера тази опция, за да не загубя съществуващите данни, но ще ви покажа след няколко стъпки друг вариант за криптиране на данните. За да продължим, ще избера ръчно преразмеряване на диска, за да мога аз да определя къде какво да се инсталира. Това, което виждате, е таблица на съществуващите дискове и дяловете към тях. Има един твърд диск, който съответно е упоменат като SDA и на него има няколко дяла, 2 от които с файловата система NTFS са на съществуваща Windows инсталация и останалите 3 дяла в формат X4 са на Linux дистрибуции. Сега ще избера един от дяловете, да кажем. Едната Linux дистрибуция искам да я заменя с USU. Маркирам дяла. Избирам промени. И тук има най-горе, може да се определи какъв размер да бъде новия дял. Аз ще го оставя същия като съществуващия, за да не чакаме. И от менюто долното се избира каква да бъде файловата система. Сега повечето от вас вероятно знаят, но за тези, които не знаят, Linux използва свои файлови системи, които са различни от тези, с които сте свикнали под Windows. Има голям избор на файлови системи. Разумен избор е, наложил се като стандартен през последните няколко години, е X4. Маркираме дяла да бъде форматиран, за да се изчисти всичко съществуващо на него. И интерес представлява последната опция, точка на монтиране. А тя е свързана с начина, по който в Linux е осъществена
иерархията на файловете и на структурата на самата система. Там има един главен дял, който обикновено се маркира точно с символа, който виждате. И смисъла на това меню е, че Linux позволява различните системни папки на операционната система, различните важни папки, да бъдат разполагани на отделни дялове, за разлика от Windows, където всичко е на едно. Тук имате възможност при наличие на повече дялове или дискове да ги разполагате където ви е угодно, но обикновено най-честия случай е избиране на тази опция, или ако имате два дяла на твърдия диск, може да изберете на единия дял да бъде главната част на Linux, главния дял, а на другия да бъде домашната папка. Домашната папка е мястото, в което всеки потребител съхранява само своите си файлове, настройки на програми, само своите си данни. В случай обаче избирам най-простия вариант. Това е да има един дял и на него да се съхранява всичко. Маркираме ОК. И остава само една стъпка да обърна внимание. Това е къде да се инсталира програмата за начално зареждане, т.е. така наречения bootloader. Това, което ще виждате от него, е едно меню, от което можете да изберете коя от наличните засечени системи да заредите. Дали да бъде Windows, дали да бъде USU, дали да бъде някаква друга. Стандартно, тъй като тук диска е само един физически, USU го е избрал, ще бъде SDA, но ако имаше повече, можеше да бъде тук и SDB и така нататък. Оставяме си го както е стандартното и продължаваме. Важно е да се отбележи, че в момента на натискане на инсталирай сега, ако на тази стъпка сте сбъркали, сте избрали грешната опция, примерно да се форматира диска ще бъде форматиран и ще бъде късно вече да се върнете. В случая се надявам, че съм избрал правилно и натискам инсталирай сега. Системата ме предупреждава, че в случая не съм избрал така наречения дял за виртуална памет. Има някаква груба аналогия на този дял под формата на page файла в Windows. Тоест, това е дял, който се използва, когато на компютъра не му достига системна памет. Но доста от съвременните системи разполагат с 2, 4, 8, вече и с повече гигабайта RAM, така че спокойно, особено при системи с 4 гигабайта нагоре, това нещо може да бъде изпуснато. Създаването на този дял може да бъде пропускано без никакви последствия за работата на системата. Затова ние игнорираме това съобщение. Знаеме, че нямаме такъв дял и не ни интересува. Продължаваме. Виждате долу, че инсталацията вече започва да си създаде файловата система, копирането започва и докато това нещо трае, ние продължаваме по самата инсталация, избираме часовия пояс, приемаме, че е ОК. Следващата стъпка ще бъде избор на клавиатурна подредба и сме почти готови. Ето вече сме на менюто за клавиатурна подредба. Да кажем, че предложената е правилна, но за тези, които използват фонетичните, могат да изберат. Съответно, тук има избори на други езици, ако някой поради някаква причина се нуждае. Приемаме тази, която е и продължаваме нататък. Да отбележа само, че докато инсталацията трае, това не значи, че не може да минимизирате инсталатора и примерно да си пуснете интернет. Съвсем окей си, системата си работи в живия режим като една нормална инсталирана система. Така че спокойно може да си проверите нещо в интернет, без това да ви пречи на нормалната
инсталация. Това е сайта ни. На него, както виждате, все още показваме предишната версия USO 8, но скоро това ще бъде променено. Окей, да се върнем към инсталацията. Така, тук вече се е стигнало до момента, в който трябва да си вкарам име на потребителя. Така, сега тези неща са ясни, няма защо да се спирам на тях. Важна е тази опция в контекста на днешния семинар. Това е криптиране на домашната папка. Избирайки тази опция, системата ще се инсталира, ще създаде потребител Светли и папката Светли, само тя, без нито една друга папка на компютъра, ще бъде криптирана. Т.е. единственият, който ще има достъп авторизиран до нея, това ще бъда аз след вкарване на паролата, която съм определил по-горе. В момента точно такава демонстрация ще направя. И при този начин на криптиране също се използва AES 256 битово криптиране, въпреки че инструмента, който се използва при криптирането на целия дял или само на папката, се използват с различни софтуерни инструменти, но защитата е един и същи тип. Важно е да се уверя, че паролите са едни и същи. Да кажем, че всичко е въведено правилно. Продължаваме. Сега в периода на изчакване на финализиране на самата инсталация има кратка информация, която дава съвсем така общи данни за това, което ви очаква в USO. Потребителя може да прехвърля тези кратки анимации, да чете текста на тях. Ако някой не представлява интерес, може да бъде пропусната или просто да се изчака. Те се сменят през определен интервал. Когато инсталирането става от флашка, която е бърза, често може да се случи потребителя да не успее да види всичките тези анимации, тъй като просто системата много бързо си разгъва файловете върху твърдия диск и инсталацията свършва. Може да отнеме и 3 минути самата инсталация. Сега, тъй като вървим стъпка по стъпка, умишлено на всяка стъпка се спираме и обясняваме и чакаме, но принципно от бърза флашка инсталацията отнема няколко минути. Разбира се, зависи от флашката и от диска, на който се инсталира, но ако бяхме заредили от DVD носител някой, абсолютно същата система щеше да изглежда по същия начин, но избрахме флашката, тъй като скоростта на четене от DVD носителя е по-бавна и съответно някои от процедурите можеше да отнемат по-дълго време, за да не ви отегчаваме. Избрахме по-бързия начин. Съвсем скоро трябва да е готово, след което ще заредим вече инсталираната система и ще направим демонстрация на някои от програмите вътре в контекста на сигурността. Инсталацията е завършена, имате избор дали да продължите да ползвате режима на жив диск или да рестартирате. Аз избирам да рестартирам.
Така, виждате, след инсталиране на USU, флашката е пахната и това, което вече виждате, се зарежда от самият твърд диск. Това е програмата за начално зареждане, която е засекла. На първо място е сложила току-що инсталираната операционна система. Има някои други режими, примерно като тест на паметта. И надолу са разположени по-рано съществуващите на компютъра операционни системи. В случая това е Windows 7 и две други инсталации на USU, които са ползвани за други цели. Съответно, ако потребителя иска да заради някой от другите, просто трябва да я маркира и да потвърди с Enter, но в случая ние желаем точно последно инсталираната, която си е на първо място. Проектора не показва точно това, което се вижда на екрана. Не знам дали имам възможност да обърна. Просто мултимедийният проектор не може да покаже толкова висока разделителна способност. Това всъщност беше така наречения екран за вход, чрез който си избирате потребителя, който сте създали и пишете името и паролата, както и при другите операционни системи. И понеже по време на инсталацията избрахме домашната ми папка да бъде криптирана, всъщност отключването й става напълно прозрачно в момента, в който си вкарам паролата, така че потребителя нищо не прави по отношение на това да си има достъп до своята си криптирана папка. Трябва единствено да си вкара паролата. Малка пауза, само докато успеем да... Готово. Така, сега ще оставя накрая си да ви покажа някои от програмите в USU и след това, ако имате някакви въпроси, ще се радваме да отговорим на тях, доколкото ни е възможно. Така, както вече казахме, в USU има богат набор от програми, предназначени най-вече за ежедневна употреба, но и подходящи и за офис. Първо ще ви покажа програмата за бързи съобщения Pidgin. Тя се намира в менюто Интернет и ви позволява да се свързвате с най-различни мрежи за моментална комуникация, с Google, с Facebook и с други. Значи, при първото пускане на програмата, тя ви предлага да създадете регистрация, да си въведете данните за регистрацията в съответната мрежа. В случая ще използваме Google Talk.
и ще въведем потребителското име на нашата поща, за да покажем, че работи. Единственото, което се въвежда, е потребителското име и паролата. Там, където е възможно, в случая също е възможно при тази услуга, ще видите, че програмата автоматично е избрала да има изискване за криптиране на връзката, т.е. това пак е така, се отнася към сигурността на комуникациите. Така, и тъй като говорим за сигурност на комуникациите, няма да избираме опцията за запаметяване на паролата, а директно ще щракнем добавяне. По този начин, при следващото пускане на програмата, отново ще трябва да си въведем паролата за тази регистрация, за да не може друг човек да я използва вместо нас, докато ние не сме пред компютъра, например. Така, ето, пусна се програмата и тук съответно може да се пише с другите потребители. В случая си пиша със себе си. Така. Пак в менюто интернет има и други полезни програми, от които може да имате нужда. Имаме пощенски клиент Thunderbird, който ви позволява да се свързвате към най-различни пощенски услуги, POP3, IMAP и други, които може да използвате. Обикновено това се ползва в корпоративна среда, в фирма, когато се ползва. Няма да правим настройка на пощенски акаунт. Важното е, че самата програма присъства и при желание може да бъде използвана. Същата програма има версия и за Windows и вероятно на някои потребители може да им е позната оттам вече. Също така, естествено, имаме и веб браузъра Firefox, който едва ли има човек, който не е чувал. Той е възможно най-новата към момента версия. Версия 28. И общо взето, по отношение на браузъра няма какво да се казва и да се показва. Той си е стандартния Firefox. По отношение на браузъра мога да допълня само, че предварително идва с няколко добавки, които ние считаме за полезни към него. Едната от която е свързана с блокиране на нежелани реклами в интернет, като ако влезем в настройките, може да се види, че присъства и специален за България списък с сайтове, за които е известно, че бомбардират потребители с реклами и по такъв начин пречат на нормалната му работа, така че това също е едно дребно удобство за потребителя, което той може и да не го забележи, но все пак решили сме да го има. След като приключим с демонстрацията на някои от вградените в УСУ програми, ще ви покажа и как може да инсталирате и да използвате софтуерът Tor за защитена не само комуникация, но и защитено браузване на интернет. Той работи безпроблемно в УСУ. Не е инсталиран предварително в него, но с няколко щраквания може да бъде изтеглен и да бъде стартиран. Но това след малко. Така, в менюто интернет, естествено, имаме обичани от някои и мразен от други Skype, който си идва с всичките недостатъци на затворения софтуер, но въпреки това понякога е необходимото зло. Програми като Skype, те не биха се понравили така на най-големите пуристи, така да се каже, по отношение на свободния софтуер, но все пак, когато правехме УСУ, основната цел беше той да бъде полезен за нормалните потребители.
За съжаление, нормалните потребители имат някои от предпочитанията им, не са винаги в унисон 100% с идеите на свободния софтуер. Затова ние взехме решение, че на места, на които това не е критично, можем да направим лека отстъпка от чистите идеи на свободния софтуер и да включим нещо, което знаем, че потребителите го ползват, че което държат на него. Затова и програма като Skype присъства тук, но всъщност потребителя, ако не я иска, тя по никакъв начин няма да му се натрапва, може да я деинсталира, може да я махне, така че по-скоро тя присъства като възможност, не като задължение за използване, който търси сигурни комуникации, спокойно може да използва демонстрирания по-горе Pidgin и да се свърже към някоя сигурна мрежа и да си комуникира. Всъщност, като стана въпрос за затворен софтуер, компромисите, които сме направили в УСУ, не са много. Всъщност сме ги направили само за Skype и за софтуерът за отдалечен контрол на компютри, TeamViewer. Това са двете програми, които са затворен софтуер в УСУ. Всичко останало е свободен софтуер. Така. Отделих повече време на менюто интернет, тъй като много често това е едно от най-често използваното меню и най-важното за потребителите. В другите менюта има също програми, които може да се използват в ежедневието и не само в ежедневието. Такива, които са най-необходими за мултимедиен плеер, за слушане на музика, за запис на дискове. Това са си специфични програми, които няма нужда да бъдат демонстрирани, но така или иначе присъстват. Това е VLC, плеера за мултимедийни файлове, който също има версии и за Windows и е свободен софтуер и някои хора го използват не само под Linux, ами и под други операционни системи. На някои може дори да е познат. Така. Важно е да покажем какво има и в менюто Office, защото офисите са едно от местата, на които е добре да се използва Linux. Така, ще ви покажа Office пакета LibreOffice, който е една разумна алтернатива на Microsoft Office, който така или иначе няма версия за Linux. Този Office пакет, както беше споменато преди, се базира на друг по-стар Office пакет, OpenOffice, който в един момент беше закупен от компанията Oracle, но имаше разработчици, които не бяха съгласни с начина, по който ще се развива OpenOffice и направиха собствено копие на тогавашната версия на кода на OpenOffice и създадоха LibreOffice. И сега двата проекта са си напълно независими проекти. LibreOffice се развива, OpenOffice общо взето си куца на едно място. Така. В LibreOffice може да създавате най-често използваните Office формати. Може да пишете текстови документи. И като цяло външният вид на програмата е аналогичен с този на други подобни софтуерни пакети. Не е едно към едно, но с малко повече желание човек може да се ориентира как да си свърши работа и може да си я свърши. LibreOffice поддържа работа с файловите формати на Microsoft Office, може да ги отваря и да записва в този формат, така че в повечето случаи не би трябвало да има проблеми в съвместната работа. Тоест, ако имате друг компютър, който не е с Linux и не използва LibreOffice, ами използва Microsoft Office, може да работи съвместно с LibreOffice, тъй като форматите се поддържат. Обратното обаче не е точно така. Но може да работите с Microsoft-ските формати. Така. Тук се поддържат стандартните Office документи, текстови документи, електронни таблици, може да правите, както виждате, това си е познатия
вид на електронните таблици. Тук също се поддържат форматите на Microsoft Office. Изобщо целият Office пакет поддържа всички негови видове файлови формати. Може да правите и презентации, аналога на презентациите на PowerPoint. Тук също външният вид е познат и присъстват всички необходими опции за създаването на презентации. Така, има приложения и за бази данни, които не са толкова често използвани в офис среда, но въпреки това по някой път има нужда да се използват. В случая няма да се спираме на тях. Така. В контекста на сигурността искам да обърна внимание на това, че ако използвате OpenOffice и записвате в неговия си нативен формат, Open Document формат, той е отворен и свободен формат, т.е. дава доста по-голяма сигурност на потребителя. Може би ще се запитате защо. Ами защото ако записвате, да кажем, един файл като doc, никой освен Microsoft не притежава спецификациите на този файл, никой не знае какво стои за този програмния код, който стои за този вид файл. И ако утре Microsoft реши да спре определена ревизия на doc файла, примерно по-старо от 2-3 години, в един момент вие оставате на сухо, защото нищо не може да направите по въпроса. Може да се окаже, че огромна част от старите ви офис документи вече не са достъпни по никакъв начин с новия софтуер и вие просто трябва да се примирите с това. Освен това, ако в самия файл, който е затворен като файлов тип, ако има някакви пролуки в сигурността, вие няма как да научите за тях, докато не стане лошото, а дори и тогава може само да се надявате, че няма да сте сред жертвите на подобни атаки. Затова използването на нативния формат на Libre и на OpenOffice, който е един и същи, е препоръчително. Всъщност Open Document формат отдавна имам предвид поне, може би вече 4 години, може и повече да са станали, е официален формат за документи в Европейския съюз, даже получи сертификация по ISO стандарта, далеч преди Microsoft да получи такъв. Така че ще бъде добра идея постепенно офис документите ви да преминават към формат, който гарантирано и технологично е по-добър и по-сигурен. Знам, че това в бизнес среда е относително трудно понякога, защото има така вкоренени навици на как летят документите от един офис към друг, винаги в един и същи стар формат, но все пак с желание имал съм достъп и да работя в големи организации, така с достатъчно тежка администрация. Дори там вече се виждат първите лястовици, започнаха да се появяват първите документи, които не са в формат на Microsoft Word и на Microsoft Excel и така нататък. И се оказа, че хората постепенно започнаха да свикват, така че има надежда в тази насока. Така, сега мисля да ви покажа използването на защитения браузър Tor за защитено сърфиране в интернет. Под защитено си има предвид, че комуникацията е криптирана и анонимна, т.е. никой не може да ви проследи по вашия IP адрес или по нещо друго и да разбере, че зад този IP адрес стоите точно вие на точно определен физически адрес, ЖК, нещо си там. Така. Сега ще изтеглиме Tor. Всъщност, инсталацията в кавички на Tor не е изобщо трудна. Казвам в кавички, понеже целият процес се състои в това да се изтегли един zip архив, да се разархивира някъде и да се стартира. Мисля, за да спестим време, че го имах някъде на флашка вече записан. Сега ще видим. Не тази, другата.
то взе, че се зареди. Така, значи ще си го изтеглим все пак. Избираме версията за Linux. Тук са ни дали прекалено технически инструкции за инсталирането му, но всъщност ние няма да ги следваме, а ще си го направим с помощта на мишката. Ето, избираме английска версия, понеже няма българска. Английска, 32-битова, понеже версията на USU, която сме инсталирали е за 32-битови процесори в момента. Ще я изтеглим и тръгва да се тегли. Така, би трябвало да се появи в папката сваление. От тук, от тази иконка, всъщност това не го показахме, става достъпа до така наречените места, най-често използвани папки и дисковите дялове, които имате на компютъра. Папката Home, така наречената домашна папка, е основната папка, в която вършите работа и всъщност тя е тази, която криптирахме по време на инсталацията. Ако записвате нещо в някой от другите дялове, които ги има на компютъра, то няма да бъде криптирано, тъй като не сме избрали тази опция за криптиране на целия диск, а само на домашната папка, т.е. всичко, което се намира в папката Home. Документи, изображения и така нататък, всичко тук, което записвате, ще бъде криптирано. Така, Tor почти се е изтеглил. Да видим все пак има ли го на флашката, която вкарах. Да, имаме го, значи няма да го чакаме. Ще го копирам направо някъде в домашната папка. Така, и считаме, че се е изтеглил и единствено това, което трябва да направим е да разархивираме архива и да стартираме Tor. Щракаме с десен бутон и даваме екстракт архив. Това го разархивира. Създава папка Tor браузър. Отваряме я и щракаме Start Tor. И ето, посреща ни началния екран на Tor. В случая избираме, че сме свързани към безопасна мрежа, така да се каже, и даваме Connect. Защото това е... Втората опция, която беше достъпна отдолу за настройване, от нея може да имате нужда, ако да кажем пускате Tor в някаква среда, в която примерно минавате през някакъв сървър, посредник или други подобни ограничения. Тогава може да е необходимо да влезете в настройките предварително, за да зададете специфичните мрежови настройки. Сървър посредник, още известен като прокси. Така. И това е. Tor се стартира и вече може да го използвате. Той си е на вид стандартен Firefox, плюс всичко, което мрежата на Tor ви осигурява, като анонимност и защитено сърфиране в интернет. Така. И в тематиката на семинара, ето ще заредим BivoBG. Ако не работите с чувствителни данни, така да се каже, и нямате причина да изисквате комуникацията ви или браузването ви да бъде криптирано, може да си използвате и стандартния браузър Firefox. Просто тогава има доста по-голяма вероятност някой недоброжелател да следи вашия интернет трафик или най-общо казано, да открадне някакви данни, свързани с вас, които вие не искате да бъдат в чужди ръце. И така, чрез Tor браузъра може да си браузвате спокойно интернет и да бъдете анонимни. Сега още едно нещо, което ще ви покажа. Тъй като по време на инсталацията избрахме да се направи криптирана домашна папка, ще спомена, че е възможно да се инсталира и в нормален режим, т.е. да няма никакво криптиране
И на по-късен етап, ако искате все пак да използвате криптиране, това, което е нужно да направите, е да се създаде нов потребител, който вече използва криптиране. Просто това е техническо ограничение към момента. Не може лесно да превърнете един потребител с незащитена домашна папка в такъв с защитена. И затова, специално за тази версия на USU, сме направили една проста програмка, която ви позволява само с едно-две щраквания да си създадете нов такъв потребител криптиран, тъй като стандартно тази възможност не е достъпна за обикновения потребител. Изисква се писането на някои команди, които общо взето гледаме да ги избягваме. И затова сме направили наша си програмка, която улеснява създаването на такъв потребител. Тя се намира в система и се казва защитен потребител. Като я стартираме, първото, което ни изисква е паролата за текущия потребител, защото се изискват административни права. Напиши си паролата. Така. И този диалогов прозорец ви казва това, което аз току-що ви казах, че трябва да се създаде нов потребител, за да се направи негова криптирана домашна папка. Желаете ли да продължите? Желаем и избираме да. Трябва да изберем някакво потребителско име, което тук сме пояснили, че трябва да е с малки букви, цифри или долна черта. Не може да има интервали в него, тъй като това е потребителско име, а не вашето име, нали, Иван, Петров и така нататък. В случая ще напишем потребителско име Краси. Штракаме ОК и единственото, което трябва да въведем допълнително е каква парола да се използва за този потребител. В случая, за да не си усложняваме живота, избираме парола 1, 2, 3, 4, което не е добра практика, но за примера ще използваме нея. Така, и штракаме ОК. Изминават няколко секунди, през които потребителя се създава и готово. Може да излезете от тази сесия, да се впишете с новото име и парола, което и ще направим. Така. Излизаме от сесията. Излизаме от сесията. Да. И тук се е появил нов потребител в списъка. Който се казва Краси. Така. Въвеждаме неговата парола и щракаме бутона за вписване. Съответно, тук пак минаваме през познатите стъпки с настройването на мултимедийния проектор, което си го има винаги. Така. И в общи линии не пожела да си смени разделителната способност, но защитеният потребител работи. Отново идва с домашна папка, в която всичко е криптирано. И нито един друг потребител не може да го прочете. За да демонстрираме, че е криптирано, ще се опитаме от този потребител да отворим домашната папка на другия потребител, който първоначално създадохме. Тя се намира в папка Home, потребител Светли. Освен, нали, че е защитена от така наречените потребителски права, че не можем да я отваряме, тя е и криптирана. Да. Друго какво да демонстрираме? Може би е добре да се върнем в предишния потребителски профил, с който си почнахме демонстрацията. Така, много паролата.
Чакай, ще го такова. Сече ли го? Не. Да. И така, в общи линии, това са нещата. Има куп други програми, които могат да бъдат използвани за една или друга цел. Но това, което показахме, са основните и са тези, които биха интересували повечето потребители. Имаме вградена програма за преглед на PDF файлове, на TIFF файлове. Много често по офисите, когато пращат сканирани файлове, са именно в TIFF формат. Едни огромни файлове. Така че не се налага инсталирането на допълнителен софтуер от сорта на Adobe Reader и така нататък. Това си го има стандартно в USU. Освен тези програми, в менюто графика имаме и така наречения редактор на изображения GIMP, който също може да бъде полезен за определени цели. Той е доста така сложен и функционален редактор на графични изображения. Аналог на Photoshop за някои. Да. Още нещо, което ще покажем, което се сещам, че трябва да покажем, е, че са актуализациите на системата. Те се намират в менюто Система, Менеджер на пакети. От тук, освен че се правят актуализации, може да се инсталира и допълнителен софтуер, който идва от едно централно, така наречено софтуерно хранилище. Не е необходимо да отваряте някакви странични интернет страници, от които да теглите софтуера, ами се инсталира от менеджерът на пакети, от едно централно място, където има хиляди програми и програмки. И от тук става инсталацията на тези неща. Има разделени няколко категории с инсталирани пакети. Да. Преди да се покажат актуализациите и програмите, които е възможно да инсталирате, е нужно да се пусне така нареченото презареждане на софтуерните хранилища. В какво се състои то? Просто се прочита списъка с налични пакети, за да се покаже след това. В случая на заден фон вече се е стартирало автоматично презареждане на списъка с пакети и за това не тръгва да зарежда. Просто защото системата си го прави автоматично, когато има връзка с интернет, така че като пуснете менеджер на пакети, да виждате вече какво може да инсталирате. И ето тук. Може би искаш да допълня? Да, исках да покажа, че вече има засечени пакети, които могат да бъдат актуализирани. В случая това е програмката, с която правиме. Това си е нашата собствена програмка Live USB Install, която всъщност служи за инсталиране на USU и куп други Linux дистрибуции върху флаш памети. Първоначално я бяхме разработили само за USU, в последствие добавихме поддръжка на стотици други дистрибуции. И ето в момента е излезнала актуализацията, която направих снощи за нея. Даже ще я инсталираме, за да направим демонстрация. Штракаме 2 пъти на пакета, за да го изберем за актуализация. Той става с такава зелена иконка. В случая можеше да штракнем и бутона всички актуализации, но аз штракнах директно на избрания пакет. И штракаме след това прилагане. Тук ни показва какво ще се направи. Ще се актуализира един пакет. Штракаме приложи. Пакета се тегли, евентуално, и се инсталира след това и се използва. Да, няма смисъл, скоростта е бавна, така че няма смисъл да го чакаме да се изтегли. Да покажем, че има и други програми налични. Да. Тук, както виждате, има огромен... Само да допълня, че бавното тегляне, което прекъснахме, се дължи на личния интернет, който не е от най-бързите.
не е свързан с особеност на операционната система, така че при по-така жива връзка може да отнеме и секунди, зависи колко софтуер има да се обнови. Така. Това, което бях тръгнал да казвам е, че се вижда, че има буквално хиляди и хиляди софтуерни пакети. Не всички от тези неща, които са изредени, са програми, които може да използвате. Някои са така наречените библиотеки, които са необходими за функционирането на определени програми. Но така или иначе, вие имате контрол над тези неща и можете абсолютно всяко едно нещо, което е инсталирано, да го деинсталирате. Като съответно си носите последствията, ако деинсталирате нещо, което е важно за системата. В случая може да деинсталираме, това е флашплеер на Adobe. Няма да го деинсталираме, само ще покажа как става. Ще се штрака с десен бутон на него, избира се за пълно премахване, пита ни отсу дали искам да го премахнем, избиране и се маркира за премахване. И след това, ако щракнем прилагане, този пакет ще бъде премахнат. Тук се маркира още един пакет за премахване, просто защото той зависи от пакета, който ние ще премахнем и без него няма как да функционира и затова и той тръгва да се маха автоматично. Така, в общи линии това е частта с актуализациите и инсталирането на нов софтуер. Тук е препоръчителното място за инсталиране на софтуер. Обикновено в софтуерните хранилища има, ако не най-актуални, то достатъчно актуални версии на програмите, които търсите. И затова е най-добре от тук да се инсталират. Това е най-правилният начин. Но е възможно да се инсталират и по друг начин, като директно се изтегли така наречения пакет на програмата някъде върху диска, щрак се върху него и се инсталира. Също не е проблем. Така. Какво друго да покажем? Без да отекчаваме публиката. Да, речника в Office е българо-английски. Да, могат да му се добавят нови речници, но стандартно има българо-английски речник офлайн, така да се каже, в СУС се съдържа, но може да работи и с Google Translate, може да търси и в Wikipedia, директно от тук. В случая не помня дали търсеше в българската версия на Wikipedia, но така или иначе търси в нея. Така. Има тук и други инструментчета от сорта на калкулатори и така нататък, прости текстови редактори, въпреки че той се казва усъвършенстван текстов редактор, всъщност е прост текстов редактор за текст, някакъв текстов файл. Да, с усъвършенствани функции. Има, нали, да, калкулатора вече го казахме, не е от най-съществените програми, но все пак е добре да го има. Има вграден архиватор, който работи с редица формати архиви. Тоест и това не се налага да се инсталира друга програма, която много често е и платена. Ето, списъка с формати, които се поддържат. Zip, 7zip, RAR и така нататък. Включително и такива, които може и да не сте чували. Общо взето сме наблегнали на това да не се налага теглянето на допълнителен софтуер, освен ако не става въпрос за нещо по-специализирано. Стараем се да е колкото се може по-лесно на потребителя да използва операционната система. Само да добавя, че това всъщност, което виждате, е един от трите налични варианта на USU. Това е така нареченото USU Mini. Не е толкова мини, но все пак включва само най-необходимите програми, така както ние и чрез обратната връзка с потребителите сме преценили, че трябва да са тук. Освен него има USU Desktop, което всъщност е версията, която е предназначена за образователната сфера. Там има още много програми, като под много разбирам, че се разбира, че например само образователните програми са минимум 40 и са подредени в категория, да кажем, физика, география, математика и така нататък.
И освен тези образователни, има и много допълнителни програми в отделните категории, които вече тук съществуват. И има и трети вариант на УСУ, който е за така наречените нетбуци, онези малки слабовати компютърчета, които получиха популярност преди няколко години, след това позаглъхнаха покрай лаптопите, покрай таблетите, но все пак все още ги има тук-там. УСУ, изданието, което е за нетбук, то е по-леко, в него има дори още по-малко програми, отколкото в това, което виждате, и е съобразено така, че да може без проблеми да се пуска на по-малкия им екран, средата да изглежда нормално и да работи бързо. И това е, което исках да уточня по версиите на УСУ всъщност. Да, в общи линии мисля, че това беше представянето на различните програми, които имаме в УСУ. Предлагам, ако имате някакви въпроси, да питате. Ние сме тук да отговаряме. Може? Първоначално трябва да види с какъв хардуер точно разполага, като компютри, като инфраструктура, мрежова, като принтери, с които разполага, за да е сигурно, че ще има хардуерна поддръжка на всичко, което има. Понеже как си спомена принтери, това е много важно, понеже някои производители на подобна техника се славят с чудесна поддръжка под Linux, например HP. Повечето им модели се поддържат без никакви проблеми, докато други производители, като например сещам за Canon, поддръжката им последните години се е подобрила чувствително, но имат по-стари принтери, които просто никога от Canon не са давали информация за софтуера, който ги управлява, за драйверите, и съответно никога не са пускали никакви спецификации, те не са поддържани под Linux. Затова в такива случаи наистина е много важно да се види точно каква част от... Да се направи просто едно описание, имаме това и това, и да се провери по групи хардуер, кое се поддържа и кое не. Шансовете да се поддържа голяма част от него са много добри, особено през последните няколко години, но все пак е важно предварително да се знае, за да няма след това изненади. Да, всички тези тестове могат да се направят с така наречената жива флашка, без да се инсталира нищо. Просто прави се флашката с УСУ, за което имаме написани инструкции вече в сайта ни как става. Няма да се спираме сега на него. Прави се флашката, зарежда се на съответния компютър и се тества дали работи всичкия хардуер. Принтери, включително и самия хардуер на компютъра, но обикновено няма проблеми вече. Хардуерната поддръжка доста надобря последните години. Освен за тия периферни устройства от сорта на принтери, всичко останало си работи задоволително. След това другото, което е важно да се прецени, е все пак да се види с какъв тип софтуер се работи в конкретната фирма. Дали става въпрос само за офис пакет, или се използват и някакви графични програми, или пък някакъв друг специализиран софтуер. И трябва да се направи оценка, кое има алтернатива, кое няма, кое може да бъде заменено с нещо друго. И ако става въпрос за офис пакет, не би трябвало да има проблеми за мигрирането. Просто ще трябва да се променят някои навици за коравели на служители и така нататък, но при желание не е проблем да се направи. Да, проблема е човешкия фактор. Има ги, няма идеална система, това също не е идеално. Основно винаги се стига до нежеланието на определен човек или група хора да сменят това, което са го правили с години. Това е всъщност, което е най-честия, най-голямата трудност.
Не, AutoCAD упорито не поддържат Linux и не се знае изобщо дали някога ще имат поддръжка, но за щастие специално инженерните програми имат доста богат набор за Linux. Имат алтернативи на AutoCAD от сорта на BricsCAD, имаше и други. Има алтернативи, които могат да бъдат използвани и знам, че има инженери, които ги ползват, включително имаше някой там от нашите форуми, който беше споделил, че използва BricsCAD софтуера вместо AutoCAD, който е затворен комерциален софтуер, но го има и за Linux и си е добра алтернатива. Обикновено много често всъщност, това беше добър въпрос за AutoCAD, като стане въпрос за използване на Linux, винаги се намира някой, който да пита AutoCAD има ли или Photoshop има ли. Това са двете най-често търсени програми и за което всъщност ние демонстрирахме, че имаме доста добра алтернатива, GIMP. С уточнение, че за разлика от Photoshop, който така се има за професионална програма, показаната алтернатива няма такива претенции да се използва професионално, но това не пречи да бъде използвано по такъв начин. В крайна сметка всичко опира до креативността на този, който я използва. Като възможност има някои технически ограничения спрямо Photoshop, но да кажем, че има голяма част от функционалността на споменатата програма и е напълно безплатна и свободна. Значи, като професионална имаше цял... Не, ние сме наясно. Окей. Значи, в случая говориме, както споменахме по-рано, нали, за основната цел на услуга да бъде подходяща за обикновените потребители. Обикновените потребители нямат нужда от Photoshop, за да си разкрасяват снимките 9,5 от 10. Иначе за чисто професионално, съгласен съм. Окей. За чисто професионално, да. Да. Значи всичко зависи от конкретния случай, тъй като за професионални нужди понякога може да се разбира, примерно в дадена работа, някой да си мисли, че има нужда от Photoshop за извършването на дадена дейност, която в случая не е наложителна, но може би, когато човека знае, когато човека е професионалист и знае точно функционалността, която му трябва, тогава безспорно, нали, това няма да бъде аналог на Photoshop, да. Съгласен съм с забележката. Да. За терминален клиент. На кой от двата въпроса? Значи за... Значи за под Linux си има налични инструменти, тук не са включени, но по принцип има софтуер, който може да бъде изтеглен през пакета на менеджери, който по-рано Краси показа. И след инсталирането на този софтуер, присъединяването към домейн е тривиално, почти по същия начин, както под Windows. И тогава вече веднъж влезли в домейна, съответно информацията за тази система може да бъде видяна от този, който управлява домейна. Аз съм го ползвал лично, тъй като предишната работа, в която работех, имаше домейн и бях в един момент единствения човек, който използваше Linux в началото. За щастие бях IT-та, имах свободата да го правя без да ми се бъркат. Така че по отношение на домейните няма проблем, интегрират се, лично изпробвано.
Терминален клиент има го, сега ще ви го покажа, да. В УСУ има такъв вграден терминален клиент, който поддържа различни типове връзка. Сега ще пуснем за момент само. Ето, може да изберете различни видове за връзка към отдалечена машина. Това също работи. Не съм пробвал лично всичките протоколи. Например, SFTP не съм пробвал през този клиент, но съм пробвал SSH, VNC, RDP. Работят и изглежда по нормалния начин. Ето, примерно при RDP може да видите очакваните настройки, които горе-долу са буквално копи-пейст на възможностите на стандартния, който е в Windows, така че това също е осъществимо. Абсолютно важи, включително и за root, независимо от потребителя, който файловата система на едно, но самата папка е криптирана, така че дори root, за да стигне дори с най-високи права, пак ще му иска съответната парола, за да може да стигне до криптираното съдържание. Значи по подразбиране в УСУ, както и в други подобни дистрибуции, например в Ubuntu, на което ние се базираме, потребителят root не е активен, т.е. той не се използва, освен ако на по-късен етап вие не решите да си го активирате и да си му дадете отделна парола. Вместо това, първият потребител, който инсталира системата, в случай това бях аз, му се дават и административни права, които административни права се използват само тогава, когато вие пуснете някакво системно приложение. Виждате, че за повечето приложения не ви пита, но когато пуснете примерно менеджера на пакети или редактор на дялове или някакво друго такова, което може да ви скапе системата, най-общо казано, при невнимание, тогава задължително ви пита за паролата. Точно с удостоверяването си, тогава вие действате в рамките на тази програма като root. Например, пуска менеджера на пакети, да. Или редактора на дялове, че също е потенциално. Ето, питаме. Ако се авторизирам с моята си потребителска парола, за редактора на дялове, аз за момента ще бъда root, докато затворя сесията. При следващото пускане пак ще ме пита. Вие, ако искате, има вградена функционалност за връзка през VNC. А ако VNC-то поради някаква причина не ви устройва, може да използвате TeamViewer, което се използва доста честичко и работи много хубаво. Само при първото стъпване. И ако случайно и това не ви устройва, може допълнително да се инсталира софтуерно решение от менеджера на пакети, което позволява на Windows машини да се свързват към вас чрез техния си RDP клиент. Нали, това не е много популярно последното решение, просто почти никой не го ползва, защото се оказва, че TeamViewer или VNC обикновено са достатъчни, но ако държите всяка Windows машина да може да се връзва чрез вградената си функционалност, може. Искали сме разрешение от TeamViewer, специално да го включим в УСУ с уговорката, че стандартно УСУ не се използва за комерциални цели и сме получили такова. Съответно, самият TeamViewer при пускането имате възможност, нали, да избирате какъв е типа на лиценза, така че разрешиха ни, това не представляваше проблем за тях. Защитени ли сте от Heartbleed? О, да. Защитени сме вече, така че всъщност още в УСУ 8.3 мисля, че това вече е отстранено, така че в най-новото съвсем, нали, в това отношение няма проблем. За
Heartbeat-а, че това всъщност някои от вас сигурно вече са чували за него, но може да има тия, които не са чули. Беше един много сериозен... Ти ще говориш за него. Добре, ще обясниш значи за какво става на въпрос. И така. Моля? Ами, в сравнение с стандартното Ubuntu или Kubuntu, на което ние вече се базираме, в USU има доста така по-актуален софтуер, благодарение на допълнителни софтуерни хранилища, които сме включили. Плюс това сме направили голяма част така, от настройките на програмите да са съобразени с български потребители, да се превключват на съответния локал, да зачитат родния език. Съвсем такъв тривиален пример е, например, че като си в Ubuntu, като си пуснете любимото филмче, субтитрите ще ви се заредат на маймуница, казвам на разговорен език, докато по TOSU зареждането на любимото им филмче ще ви ги покаже правилно и коректно. Освен това, включили сме някои допълнителни функционалности под формата на мултимедийни кодеци, на необходими добавки за браузърите. Така се иска нещо. Че по някой път сме попадали на потребители, които ни критикуват от гледна точка на това, казват, че това си е чисто Ubuntu, нали? Вие нищо не сте направили, просто сте сменили един wallpaper и сте го пуснали под друго име, но това не е точно така. Доста работа всъщност сме свършили по USU. Има много скрити от потребителя настройки, за които сме се погрижили, и удобства, които не присъстват в стандартното Ubuntu. Плюс това, дори да бяхме сменили само тапета и да го пуснем под друго име, това всъщност си е точно в духа на свободния софтуер и показва точно как се прави. Че взимаш някакъв свободен софтуер, който вече е направен, решаваш, че той не отговаря на твоите нужди, променяш го и пускаш друг продукт. Продукт не е точно, защото не е комерциален продукт, но все пак друг софтуерен продукт, който е съобразен с твоите нужди, е направен е така, както ти искаш и също е напълно свободен. Само да допълня така като любопитен факт, че голяма част от софтуера, който видяхте днес, че го има по менютата, се случваше първо да намери мястото си в USU и след това да прочетеме при издаването на следващата версия на Ubuntu, че еди коя си програма става стандартна в Ubuntu, а ние вече да я имаме половин година по-рано, понеже решенията за това какво ще се включи вътре са в голяма част повлияни от разговорите ни с хора от форумите, които са заявявали нуждата, както вие, от нещо, примерно свързано с чертане или нещо друго. И ние сме търсили най-добрата алтернатива, доколкото съществува, да я включиме. И това се оказа така удачно. Става много бързо. Да, реакцията ни е максимално бърза. Преди издавахме нова версия на USU. Горе-долу може би се връзваше по 2 пъти на година, сигурно. След това обаче видяхме, че всъщност от един момент нататък нещата се оталожиха, нагодиха се, колекцията от софтуер стана така повече или по-малко утвърдена и всъщност вече сме преминали към да се базираме на това на версии на Kubuntu, които са с дълъг срок на поддръжка, т.е. 5 години. Така че това е удобно за потребителите, като при нужда винаги може да издадеме по-актуална версия. Така че това... Както се беше случило с нашумелия пробив в сигурността Heartbeat, за който ще стане въпрос по-късно, ако нещо такова се случи за в бъдеще, в същия момент, в който разберем за него, ще направим нова версия на USU, която да не съдържа този пробив. Да, по принцип това може да стане и с актуализация на вече инсталираното USU, но ние така или иначе можем да генерираме нова версия за изтегляне за новите потребители, които биха го изтеглили.
Други въпроси? Името, то малко дълга историята около него, още от самото начало. Може би ти искаш да разкажеш. Както вече споменахме, УСУ беше първоначално вдъхновено от един друг проект, който се казваше Учи свободен и представляваше един диск дистрибуция с колекция от програми за Windows. Казваше се този диск Учи свободен и ние решихме, че трябва да направим диск дистрибуция с Linux и с аналога на тези програми. И решихме това да се базира на Ubuntu тогава. И тогава кръстихме дистрибуцията Учи свободен с Ubuntu. И така всъщност първите 4 или 5 версии ги разпространявахме под това име, но в последствие решихме, че не е много удачно, тъй като можеше да се появят някакви претенции от страна на разработчиците на Ubuntu, че използваме тяхното име. Въпреки, че такива не е имало и всъщност в последствие проверихме и се оказа, че няма проблеми да използваме това име. Но въпреки това ние решихме да съкратим името и да се казва УСУ. И всъщност от тогава УСУ не е съкръщение, ами така си го казваме. Просто стана име, да. Да. Не го пишем вече никъде Учи свободен с Ubuntu и просто не използваме това име. Да. Просто не беше най-удачното име тогава, но така или иначе бяхме го избрали. И така. Друго нещо интересно да кажем около развитието на УСУ.